Част 3. Светлина и спокойствие. 1547-1559. Глава 11. След 40-те дни траур двамата сънари за пръв път се появихме официално пред двора като крал и кралица. Все още не можех да повярвам, че свекърът ми е мъртъв, че целият свят се е променил и сега съм кралица. Облякох бялата рокля, белия нагръдник и белия вуал на траура и както често се случва по време на скръб, започнах да се притеснявам за незначителни неща. Боях се, че бялото ще направи лицето ми да изглежда бледо. Бременността ми започна да си личи и чувствах как целият двор ме измерва с поглед, преценявайки пригодността ми да даря короната с наследник от рода Валор. За разлика от мен, Анари беше ведър. Бялото му подхождаше идеално и подчертаваше кехлибарените му очи и тъмната коса. Белите нишки в брадата му придаваха достоинство на 30-те му години и той показваше търпелива благосклонност, докато горящите от желание да угодят придворни се подреждаха да ни поздравят. И аз трябваше да кажа по няколко думи на всеки от тях и вратът ми се скова от благосклонни кимания в отговор на лишените им от съдържание благопожелания. Тъкмо щях да въздъхна облегчено, когато последният се поклони пред нас, но тогава случайно погледнах към входа на залата и кръвта ми застина. Предвождан от Франсуа, херцог Дюгис след смъртта на баща си, известен като Люба Лафър, белязания, поради белега, който се бе отпечатал на лицето му, родът Гис си проправи пътека през двора. В мига, в който ги зърна, Анари стана и слезе от подиума ни. Не можах да повярвам на очите си, когато видях как съпругът ми, нашият нов крал, приветства това племе така, сякаш са му равни. След като дружески потупа Балафър по гърба, той се обърна да целуне ръката на брата на херцога, кардинал Дюгис, когато никога не съм харесвала. Макар и само на 25-26 години монсеньор вече беше обигран дипломат, представил църковните интереси на Франция в Рим. И той като братята си щеше да наследи огромно богатство и се държеше като човек, който никога не е познавал нищо друго. С шумящата червена куприна на робите и шапчицата си, с меките си телешки очи, дебели устни и деликатни ръце, Мусил ми напомняше на покойния ми Войчо папата. Израснал в лукс, за елегантната си външност той криеше неутолима амбиция. Почти предпочитах намръщения му брат, Балафър, който дори не си правеше труда да прикрива презрението си към всеки, който не е французин, благородник и католик. Погледни ги, прошепнах на зълва си Маргьорит. Държат се така, сякаш го притежават. А Маргьорит прошепна възмутено в отговор. Когато става въпрос за това семейство, брат ми е сляп, а те знаят точно как да го манипулират. Права си да не им вярваш. Дюгис искат цяла Франция да им се поклони, макар че имат херцогство само защото баща ми им го даде. Думите й прозвучаха като зловещо ехо на предупреждението на покойния ми свекър. Вирнах брадичка още по-високо и прикрих недоволството си, когато Анари се обърна към двора с Дюгас, изправени до него. Баща ми Франсуа първи си отиде, оповести той. Макар че скърбя за смъртта му, сега трябва да управлявам самостоятелно. Ще бъда крал на една нова епоха, ще възстановя някогашната слава на Франция, за да живеем в мир, защитени от враговете си и в светлината на единствената истинска вяра. Намерих известна утеха в споменаването на Колини и Войчо му конетабъла. От години не бях виждала Колини, тъй като той рядко идваше в двора, но винаги съм го смятала за приятел, от когото един ден може да имам нужда. От своя страна, конетабълът беше прочут с омразата си към Диан и семейство Дюгис. Може би Монморанси ще им попречи, помислих си. Но после видях лекота усмивка на пълните устни на кардинала. Назначаването на конетабъла беше, естествено, негова идея, тъй като бе по-мъдро да държи потенциалния си враг в двора, пред погледа си, отколкото да го остави да му създава неприятности другаде. Анари бе отстъпил пред всички искания на Дюгис, от първото до последното. Сега се появи тя, сякаш някой й беше дал знак, блестяща в хермелинови рукави и бледомора в брокат. На деколтето й блестеше огромно бижу с сапфир. Едва не подскочих, последният човек, който беше носил този сапфир, бе херцогиня Детамп. Това беше част от съкровището на кралицата, на което кралица Елеонор, вече на път към родната си Австрия, така и не се бе радвала. Като си го слагаше днес, Диан правеше изявление, което никой, и най-вече аз, не можеше да пренебрегне. Тя се плъзна към подиума покрай шепнещите придворни, сякаш безразличието й можеше да ги задуши.
Докато се привеждаше в реверанс към мен, вдигна глава. Разбрах, че това е предупреждението й. Върху мадам Детамп се бе стоварило ужасно отмъщение, а за разлика от предшественичката си, Диан нямаше никакво намерение да си знае мястото. Мадам Дюпоатие, оповести Анри, сенешалка на Нормандия. Дава ми титлата херцогиня Дю Валентиноа в знак на признателност за неуморната и служба на съпругата ми, кралицата. Спомних си нощите, в които тя стоеше до леглото ни и направляваше сливането ни, сякаш сме нейни творения. Сега вече не участваше, защото утробата ми се беше отворила, но си помислих, че бих предпочела това вместо сегашното публично унижение. Бях на път да стана и да изляза, по дяволите протокола, но усетих на рамото си ръката на Маргьорит. И докато гневът замъгляваше разсъдъка ми и извикваше в устата ми вкус на желязо, чух на певния глас на папа Климент, любовта е предателско чувство. Без нея ще ти е по-добре. За нас, медичите, винаги е било така. Макар че бях кралицата, живеех в свят, управляван от Диан. Точно както се боях, тя наистина бе изляла отмъщението си над херцогиня Детамп, присвои имотите и я остави без нищо. От великолепните си нови апартаменти Диан взе също така и управлението на домакинството на сина ми Франсуа, нарече се негова официална гувернантка и започна да назначава прислугата му. Всичко това се случваше с позволението на съпруга ми, затова никой не се замисли нито за миг как се чувствам аз. Никой не вярваше, че съм нещо повече от кралска кобила за разплод. Както от много кралици преди мен, от мен се очакваше да раждам деца всяка година и да се примирявам с изневерите на съпруга си, без да роптая. Накратко, като изключим убийство, не можех да направя нищо, за да се отърва от нея. Тази възможност ме изкушаваше като грях, поощрявана от бременността, която ме правеше уморена, болна, раздразнителна и принизена до второстепенно място. Всеки път, щом чуех за пиршество, което бяха дали тя и Енари, или за заловен излет, който бяха предприели, изпитвах такъв гняв, че трябваше да повикам на помощ цялото си самообладание, за да не отворя мускалчето с отрова и да се отърва от нея без оглед на последствията. От смъртта на Франсуа не бе изминала и година, а вече не можех да изляза от апартаментите си, без да се сблъскам с преплетените инициали на Диан и Енари, които бяха навсякъде, избояли погублени и корнизи като гъби след дъжд. Бог да ми е на помощ, ако Диан пожелаеше нещо мое, защото щеше да ми е много трудно да го защитя. Това стана повече от очевидно при проблема с Шенонсо. Случи се няколко месеца след коронацията на Анри, през есента. Времето беше меко, полята, буйни, а дърветата плъмтяха в златно и червеникаво кафяво. Франсуа винаги казваше, че Луара е най-зашеметяваща през есента, и аз реших да посетя шатото си, преди да е дошла зимата. За нещастие оповестих намеренията си една вечер по време на вечеря, точно като часовник, на следващата сутрин Диан доплува в апартаментите ми, блестяща в черна дамаска и визон. Прошарената й коса бе подредена в гръцка прическа, която отразяваше решението й да се представя в класическа роля. Ако тя беше леконогата Диана, аз бях прозаичната Юнона, бременна в седмия месец, с подути ръце и крака, болки в гърба и очи, които изобщо не се зарадваха да я видят в този ранен час. Тя наклони глава, от стъпката и пред реверанса, който според етикета трябваше да ми направи. Разбирам, че ваше величество желая да пътува до Луара. Негово величество помоли да ви придружа, защото може да се случи всичко. Няма нужда, отговорих. Помолих архитекта Филиберт Дюлорн да ме придружи и да ми помогне с обновяването, а освен това разполагам с повече от достатъчно прислуга, която да се погрижи за сигурността ми. О, но никой от тях не е толкова преден, колкото мен. Очите й демонстративно се плъзнаха към издутия ми от бременността корем. Исках да я зашлевя. И така, решено беше. Заминахме за Луара. Красотата на Шенонсо прозираше дори през булото на занемареността. Градините бяха съсипани от дива растителност, а лозята, оставени на самотек, но шатото бе увенчано с островърхи кули и балкони, които гледаха към Шер, дом, изтъкан от перли и мъгла, създаден за жена с женски усет. Влюбих се в него в мига, в който го зърнах. Диан също. Тя се носеше из просторните стаи, а онзи глупак Лорн, който знаеше много добре коя от двете ни може да направи повече за репутацията му, подтичваше зад нея и записваше подхвърлените и предположения в тетрадката си.
Аз бях оставена да седя на един стол в голямата зала и да гледам сърдито към очарователните наклонени сводове. Няколко нощи след завръщането ни Енари дойде при мен. Когато ми съобщи, че Диан не пожелала шатото ми, го погледнах така, сякаш е предложил да хукна гола пред придворните, за да я забавлявам. Но актът за собственост е на мое име, казах. Баща ти ми даде шатото като подарък. Той тропна с крак. Облечен в черен брокат, с полумесеца на Диан, избродиран с сребрист конец на ръкавите му, съпругът ми беше самото въплъщение на крал. Брадата му беше гъста и мека, точно както бях предрекла в първата ни брачна нощ. Вече нямахме нужда от Диан, за да ни подтиква да изпълняваме дълга си, и можех да си представя усещането от допира на ръцете му дори докато седях там. Прогоних тази мисъл, защото презирах слабостта си и желанието си за акт, на който се наслаждавахме само с цел да създадем деца. «Тя ще ти даде Шомон», каза той. «Това е честна замяна. Това е все едно да сравниш някой куптор с пирамидите. Нима дворецът и фанет не изтига?» Това не трябваше да го казвам. А не бе тяхното убежище от двора и от мен. Гласът му стана по-суров. А не тенейн. Може да прави с него каквото пожелае. Да, разбира се, стига да ме остави аз да правя същото. Погледнах го спокойно, продължително, за да го предупредя, че съм готова да се боря, ако се наложи. Кажи, че няма да се разделя с него дори да ми предложи в замяна самия Лувър. Челюстта му се стегна. Съществуват съмнения по въпроса дали баща ми е придобил шатото законно. Какво? Конфискуването на имот в замяна на дълг е осветен от времето кралски обичай. Все едно, отвърна той, за мое удивление. Ще назнача трибунал, който да разгледа въпроса. И излезе, като затръшна вратата ми, единственият признак на яростта, която го бе обзела от осуетяването на плановете му. Присъдата бе, че Франсуа е действал незаконно. Шенонсо беше обявен за продажба, в която като кралица нямах право да участвам. Имаше едно предложение, за жалката сума от 50 000 ливри Диан купи шатото ми, до последната тухла. За да ме възмезди за загубата, тя ми даде Шомон като подарък. Унизена, задето бях оставила да ме забъркат в това, настоях да платя за Шомон, така че никой да не може да каже, че съм взела нещо от нея безплатно. После изфучах да посетя новото си шато. Необновяван от години и обкръжен от гъста борова гора, от която каменните му стени бяха постоянно влажни, Шомон имаше едно единствено достоинство, зашеметяващ изглед към Луара. Когато го видях, се разплаках и заповядах да се върнем в двора, където влетях в стаите си и започнах да хвърлям предмети по стените. Заклех се никога да не се върна в Шомон. Но го направих след раждането на третото си дете, дъщеря ми Клод. Този път доведох със себе си Козимо Руджери. Той започна да броди из шатото като замаян, толкова ентусиазиран от потенциала му като обсерватория, че му дадох ключовете. Козимо затвори къщата си в Париж и се премести тук. Колкото до мен, аз отказах повече да стъпя в това шато. Гордостта беше единственият лукс, който все още можех да си позволя. Глава 12. Освен че обсеби грижите за сина ми, Диан се назначи и за главен отговорник на детската стая, където по същество разполагаше с пълен контрол над възпитанието на децата ми. Аз обаче намалих влиянието й, като назначих мадам и Мосю Дюмери, благородническа двойка с голям опит, като официални гувернанти на децата ми, така че можех да имам поне някакъв глас в отглеждането им. С типичното си лицемерие Диан настояваше да се преструваме, че си сътрудничим, и правеше сутрешни уговорки с мен, за да обсъждаме нуждите на децата. Няколко месеца след като открадна Шенонсо, се появи, за да ми съобщи, че трябвало да обсъди с мен нещо от голяма важност. С монсеньор кардинала обсъждахме брака на негово височество, оповести тя и прокара ръце по масата ми, сякаш искаше да провери дали е чиста. О! Вдигнах поглед от бродерията си и си пожелах подът да се отвори и да я погълне. Такива дискусии не са ли малко преждевременни? Франсуа още няма 6 години. Тай е нашият дофин, наследникът на трона. Никога не е прекалено рано да обмислим коя да му роди синове. Кардиналът вярва, а мисля, че и ваше величество ще се съгласи, че няма принцеса, по-подходяща за негово височество, от Мария Стюарт, шотландската кралица. Подсмихнах се. Но и тя е още дете, момиченце кралица под надзора на овдовялата си майка. Гласът ми заглъхна.
След смъртта на Джеймс Пето римско регентка на Шотландия бе станала Мари Дюгис, самата Мери беше наполовина Гис. Лешоядите вече крояха планове за напред, за да се уверят, че когато синът ми стане крал, на моето място ще седне една от тях. Щях да се почувствам поласкана, задето ме смятат за толкова голяма заплаха, ако не бях разярена от начина, по който използваха сина ми за задоволяването на амбициите си. Диан добави. Това ще е годеж и ще се ратифицира, след като станат пълнолетни. Разбирам, отвърнах. Наистина разбирах. Оставете ме да обмисля въпроса. Погледнах я как се обръща към вратата, а после добавих. Предполагам, че негово величество съпругът ми вече е осведомен. За миг тя застина неподвижно, преди да отговори внимателно. Негово величество е зает с предстоящото посланичество на монсеньора в Рим. Гласът ти стана по-остър, но съм сигурна, че ще одобри. Съюзът с шотландците е жизнено важен за отбраната ни. Наистина. Все пак трябва да го уведомим, нали така? Може би утре, след съвета. Диан излезе сърдито от стаята ми. Облегнах се назад на стола си и се изсмях поривисто. Този път, зарекох се, няма да победи. Звезда, звезда, звезда. На следващия ден двамата сънари приехме кардинала и започнахме да слушаме как хвали годежа с шотландската кралица. Великолепна в кадифе с цвят на слонова кост, Диан седеше наблизо на тапицирана табуретка. И аз бях облякла разкошни дрехи, но сравнена с нейната лебедова грация, се чувствах като патенце в лазурно-синята си рокля с перли. Корсажът ме стягаше като мендиме. Ваши величества, подхвана монсеньорът с мелодичния си глас и изразителните му ръце заописваха фигури във въздуха, като сгодим негово височество за шотландската кралица, ще продължим съюза с Шотландия, ще подкрепим регентството на сестра ми Мари и ще предупредим протестантските лордове, че няма да търпим по-нататъшни отклонения от истинската вяра, но което е най-важно, ще придобием върховно право над английския трон. Диан кимна, аз се намесих. Как така? Мислех, че на въпросния трон вече има крал. Монсеньор млъкна, неприятно изненаден. Очевидно не бе очаквал от мен да имам мнение, камо ли да го изразя. Така е, ваше величество, но Едуард VI е еретик протестант, а освен това не е в добро здраве. Това може и да е вярно, казах, наслаждавайки се на възможността да разклатя спокойствието му, но той има две сестри, а доколкото знам, по-голямата, Мери, е заклета католичка. Монсеньорът въздъхна нетърпеливо като учител, принуден да дава обяснение на невеж ученик. Така е, но анулирането на брака на майка и поражда съмнение дали е законородена. Колкото до другата сестра, Елизабет, тя е родена от вещицата Ан Болейн, която Хенри VIII обезглави за изневяра. Мери твърди, че Елизабет не е дъщеря на краля. Следователно нито една от двете сестри не е достойна да управлява. През цялото това време Енари бе седял мълчаливо, когато проговори, в гласа му пролича нетърпение. Аз и нейно величество сме наясно с брачните проблеми на Хенри Тюдор. Знаем също така, че племенницата ви Мария Стюарт има право над Англия по линия на баба си, майката на баща й, сестрата на Хенри VIII. Въпреки това обаче споделям съмненията на съпругата си доколко този брак е подходящ за сина ми. Диан се изправи. Ваше величество, мога ли да кажа нещо? Той кимна. Шотландската кралица е 2 години по-голяма от негово височество. Смъртта на баща й остави нея и кралството и плячка на англичаните. Затова монсеньор и аз предлагаме да я доведем тук като другарка на негово височество, за да успеят да развият привързаност, породена от общото им детство. О! С недоволство видях как изражението на Анари става по-сърдечно. А какво казва майката на шотландската кралица? Навярно не желая да бъде отделена от единственото си дете. Кардиналът се намеси. Сестра ми се бои за сигурността на дъщеря си. И тя умолява ваше величество за позволение да изпрати Мария тук, където да живее под ваша закрила. Нищо не можеше да бъде по-грижливо пресметнато. Съпругът ми бе запленен от старомодните представи за рицарството. Не можеше да не остане въодушевен от мисълта да спаси безпомощната шотландска кралица от англичаните и Диан и кардиналът го знаеха. Анари се обърна към мен. Катерина, вие какво ще кажете? Исках да кажа, че бих предпочела синът ми да се ожени за самата Изабел, отколкото да отведе в леглото си булка от рода Дюгис, но истината беше,
че нямах логична причина за възражения с изключение на факта, че не вярвах на Гис, а Мария Стюарт бе от тяхната кръв. Всъщност, това беше идеалният брак, който щеше да сплоти Шотландия и Франция в неразрушим съюз и да засили позицията ни в Европа. Бях надиграна от истински майстори. Усмихнах се с цялото достоинство, което успях да събера. Какво мога да кажа? Изглежда, че трябва да приветстваме малката Мария Стюарт с разтворени обятия. Добре, значи е решено, заключи Енари и подръпна жакета си, нетърпелив да се преоблече за следобедните си спортни занимания. Изпратете ескорт от галеони да доведе шотландската кралица, обърна се той към кардинала, и уверете сестра си, че давам дума, тук дъщеря и ще получи всички възможни почести. Кардиналът се поклони. Енари се обърна към Диан. Желаете ли да ме придружите за една игра на тенис? Тя се усмихна. Боя се, че не мога да играя, но за мен ще е удоволствие да гледам. Наклони глава към мен и грациозно излезе от стаята заедно с съпруга ми, а аз останах сама. Звезда. В началото на август двамата с Енари се отправихме към Лион, където трябваше да влезем с всички почести. Нямаше да е уместно Диан да присъства, затова тя неохотно остана в двора заедно с децата и ме остави да се наслаждавам на възможността да застана до Анари като негова съпруга и кралица. В продължение на 10 блажени дни двамата живяхме под един покрив без нея, приемахме молители, разхождахме се в градините и вечеряхме в голямата зала с местните благородници. Дори играехме карти вечер. Анари сякаш бе станал по-благ, по-спокоен, усмихваше се и проявяваше по-голямо внимание към мен като човек, а не като фигурантка. Започнах да разбирам, че далеч от хитрините на любовницата си, съпругът ми всъщност беше простодушен човек, който се наслаждава на спокойствието, и успях да видя какъв би могъл да бъде животът ни, когато една вечер пристигна пратеник с спешно писмо. Анари завъртя очи и разчупи печата. Чудя се дали мусю кардиналът изобщо спи някога. Изглежда, прекарва всеки час от денонощието с перо в ръка. Засмях се и разбърках тестето, докато той четеше. А после видях как ненадейно стовари юмрук по масата. Кълна се в Бога, няма да търпя тази папла черетици да ми се противопоставя. Оставих на страна картите. Видях как челюстта му се стяга под брадата и попитах. Може ли да го прочета? Той се намръщи. До сега никога не се бях намесвала в държавни въпроси, още по-малко когато ставаше въпрос за кардинала. Но монсеньор бе спечелил един рунд с годежа с Мария Стюарт и не бях готова отново да му отстъпя. Добавих. Навярно ще мога да ти помогна до някъде. Той ми протегна писмото. Съобщението беше съвсем просто. Хугенотите искаха да получат еднакви права за своята форма на богослужение и разпространяваха в Париж пропаганда в този смисъл, както бяха правили по времето на свекъра ми. Този път обаче монсеньор искаше да ги арестува и да ги изгори на клада. Вдигнах глава. Като се изключи мнението на монсеньор, не виждам доказателство, че хугенотите ти се противопоставят. Боя се, че усърдието на нашия мусю кардинал го е докарало до там да вижда предатели във всеки ъгъл. За един дълъг миг Анари не каза нищо, само барабанеше с пръсти по масата. После измърмори. Може би. Настояваше да му дам позволение да учреди тук инквизиция. Погледна ме с присвити очи. Никога не си споменавала, че знаеш за хугенотите. Прииска ми се да въздъхна. Имаше толкова много неща, които съпругът ми не знаеше за мен. Чувам какво се говори в двора, казах. Опитвам се да съм информирана по всички въпроси, които може да те засягат. Това е дълг на всяка съпруга. Видях как подозрението в очите му изчезва. Той беше заклет католик, прекалено заклет, по мое мнение. Но после, за моя изненада, се разсмя. И така, значи ми даваш съвети въз основа на това, което шушукат в галериите? Не бих дръзнала. Макиавели обаче казва, че в основата на всяка държава са добрите закони. Не вярвам учредяването на инквизиция в Франция да е добър закон. Колкото и да са заблудени, хугенотите са твои поданици. Ако започнем да ги преследваме, само ще ги направим още по-воинствени. Макиавели, а? Изгледа ме замислено той. Интересно. И все пак тези хугенотски събирания трябва да бъдат ограничени. Тук не властва Калвин. Тогава го направи внимателно. Тук не властва Калвин, но не трябва да властва и кардиналът. Веднага щом думите излязоха от устата ми, млъкнах, защото се оплаших, че съм отишла прекалено далеч.
Анари посегна към бокала си и ме изгледа на дръба му. Струва ми се, че съм те преценил погрешно, промълви той и ме потупа по ръката. Благодаря ти, съпруго моя. Здравият разум е нещо, което не се среща на всяка крачка. А сега раздай тези карти. Решил съм да спечеля обратно парите, които загубих от теб с нощи на зарове. Играхме до късно. Наслаждавах се на ново появилото се уважение на съпруга си, както и на факта, че повече не погледна писмото на кардинала. Когато ме целуна за лека нощ, бях доволна да го оставя да отиде сам в леглото си. Не дръзвах да се надявам, че разбирателството ни ще ни сближи, но си спомних какво ми каза свекърът ми преди смъртта си и си помислих, че с моите съвети съпругът ми може да се научи да управлява сам. Глава 13. След завръщането ни в Париж отидох право в Сен-Жермен, където бяха настанени децата ми. В Лион узнахме, че е пристигнала Мария Стюарт, и аз реших да се запозная с бъдещата си снаха без церемонии. Не исках Дюгис да се появят заедно с Диани Енари и да ме заставят да седя часове наред на стол с твърда облегалка, докато децата свирят на лютня, а мадам и мусю Дюмери се въртят на заден план като ястреби. Затова отидох сама в крилото на децата. Когато стигнах до вратата на детската стая, чух спор. Франсуа може да е рицарят, а аз ще съм принцесата, заяви рязък глас с чуждо произношение. Ти ще си злата кралица. Но защо? Ти вече си кралица, възрази дъщеря ми. Да, но твоята коса е по-тъмна, затова ти трябва да си кралицата. Приближих се и надникнах вътре. Мария Стюарт стоеше, обърната с гръб към мен, 7-годишна и с цяла глава по-висока от моя Франсуа, който я гледаше с възхищение. Облечена от глава до пети в бял сатен, с буйна пепеляво-златиста коса, която падаше до тънкото и кръстче, тя беше подпряла една ръка на хълбука си, а другата размахваше към Елизабет. 4-годишната ми дъщеря я гледаше така, сякаш виждаше привидение, привидение, за което не бе сигурна, че харесва особено. Не искам да съм кралицата, отново заяви Елизабет. Е, добре, щом ти няма да играеш кралицата, тогава кой ще я играе? Попита Мария и аз влязох в стаята. Аз, обадих се. Децата замръзнаха на място. Или по-скоро моите деца замръзнаха. Мария се обърна. А коя сте вие? Наистина правеше силно впечатление. Имаше изящна костна структура, почти прозрачна кожа и бадемовидни очи. Носът ти беше дълъг, типичен за семейство Гис, а открехнатите й устни разкриваха съвършени зъбки. Цъфтящо здраве се излъчваше от цялото и стройно тяло, което се бе сковало при появата ми. Тихичко се засмях. Въпросът по-скоро, скъпа моя, е коя сте вие? Тя плъзна поглед по мен. Аз съм кралицата на Шотландия и островите, разбира се. Така ли? Ами ако ви кажа, кралице на Шотландия и островите, че аз съм величайша особа? Тя се усмихна подигравателно. Не е възможно. Вече се запознах с негово величество и нейно величество. Усмивката ми изчезна. Диан. Тя мислеше, че Диан е кралицата. Децата ми ме гледаха как се приближавам към Мария. Значи сте се запознали с краля и кралицата. Кажете ми, скъпа моя, какво мислите за тях? Красиви са, както подобава на крал и кралица. Така ли? Погледнах към сина си. А вие намирате ли кралицата на Франция за красива, принце мой? Той потръпна. Мария, прошепна, тази дама, тя. Тя. В този миг в стаята се втурна разрошена млада жена и донесе със себе си миризмата на прясно откъснати трева и рози. Ярко-червената й коса се бе разпиляла около изчервеното лице, а пищната й фигура бе пристегната в прекалено украсена лазурно-сине рокля. Тя се закова на място, ахна и приклекна в реверанс. Мария застина неподвижно. «Моля, станете», казах. «Вие навярно сте Джанет Флеминг, гувернантката на нашата шотландска кралица». Джанет Флеминг се изправи. «Да, Ваше Величество», измърмори тя. «Тук съм, за да ви служа, Ваше Величество». Мария вдигна изумения си поглед към мен. «Вие. Вие сте». Кимнах и я прегърнах. «Сега», прошепнах в ухото й, «сега вече се запозна с кралицата». Тя потръпна в ръцете ми. Отдръпнах се. «Продължавайте», казах. «Продължавайте с игрите си». Отправих се към вратата, а после се спрях. Не отговори на въпроса ми, скъпа моя. Въпрос ли, Ваше Величество? Беше възвърнала спокойствието си с забележителна бързина. Да.
Намираш ли ме за красива, както подобава на кралица? Тя отговори без колебание. Разбира се. Всички кралици са красиви. Отговорът беше заобиколен. Но все пак ме удовлетвори. Звезда, звезда, звезда. На следващата година родих четвъртото си дете и втори син, Шаро. Преносен с цял месец, той беше дребничко бебе, необичайно тихо. От съвсем малък обаче много приличаше на баща си и съпругът ми, който обикновено стоеше на страна от детските стаи, незабавно се привърза към него, омагьосан от радостното гукане на Шаро в мига, в който се надвесеше над люлката. Привързаността на Анари към новородения ни син доведе и намесата на Диан, която настоя да поеме грижата за домакинството на Шаро, като обясни, че имал нужда от две дойки, защото бил толкова малък, както и от допълнителна прислуга. Макар и току-що родила, аз отново се оказах пренебрегната и омразата към Диан едва не ме задуши. Но също като мен, и тя скоро щеше да открие цената, която трябваше да плати. Звезда, звезда, звезда. Бях се оттеглила рано от вечерното пиршество и седях пред туалетката си, а Лукреция разресваше косата ми. Ана Мария почука на вратата ми. Ваше Величество, мадам Дьо Валентино е тук. Диан си проправи път към нея, без да чака разрешение. Оставете ни, обърнах се към дамите си. На нея казах, мадам, тъкмо се канех да си лягам. Устата й се изкриви. Трябваше да видя Ваше Величество. Ужасно е. Ужасно. Изправих се рязко. Какво? Какво се е случило с децата ми? Тя поклати глава. Децата са добре. Идвам от апартаментите им, спят като ангелчета. Не съм дошла заради тях. Тук съм заради онази уличница, която ги надзирава. Не отговорих веднага. Този обрат на събитията ме завари съвсем неподготвена. За кого говорите? За мадам Дюмери или за леди Флеминг? За леди Флеминг, разбира се. Узнах, че тя и конетабълът са любовници. Избухнах в смях, не се сдържах. Флеминг наистина е буйна, няма спор, но дори и тя няма да легне с мъж, който е достатъчно стар да е дядо. Хапливата ми забележка за възрастта обаче остана незабелязана. Не добавих, че Джанет Флеминг ми е симпатична, а децата я обожават, защото никога не се колебаеше да запретне полите си и да се присъедини към тях в игра на криеница или да застане на колене, за да търси загубена играчка. Вярно е, изръмжа Диан. Джанет Флеминг има връзка с него. Мои приятели, доверени приятели, са я виждали как се вмъква и измъква от апартамента му. Това не може да продължава. Помислете си само какъв скандал ще избухне, ако неморалността й стане публично достояние. Колкото и да не ми се искаше да призная, това не бяха истерични преувеличения. В атмосферата на двора плътските прегрешения придобиваха съвсем различно значение. Всеки, който хранеше неприязен към семейство Гиса такива имаше много, можеше да използва простъпката на леди Флеминг, за да оклевети Мария, която един ден щеше да се венчае за сина ми. Не се съмнявах, че Диан е наясно какво говори, когато ставаше въпрос за Джанет Флеминг. Все пак имаше мрежа от шпиони, а от първа ръка знаех колко обича да наблюдава случващото се в спалнята. Не вярвах обаче Монморанси да е замесен. Запазих мислите си за себе си, беше ми прекалено приятно да я гледам докарана до лудост от неморалността на друга жена. Това трябва да спре. А Монморанси трябва да бъде прогонен от двора. Той прави това, което е заложено в природата на повечето мъже, мадам, напомних и се загледах в ногтите си. Предполагам, не предлагате да го упрекна, че е недискретен в личните си работи? Тя махна с ръка. Не, не. Монсеньор ще се заеме с тази работа. Но той и брат му Люба Лафър настояват негово величество да даде съгласие да отправи Монморанси. Вдигнах глава. Да. Е, добре, трябва да убедим негово величество колко сериозен е въпросът. И искате аз да му го съобщя. Ако е така, трябва да ви напомня, че не е възможно, преди да съм видяла прегрешението с собствените си очи. Което, разбира се, е изключено. Тя се наведе към мен и оголи зъби. Не е толкова изключено, колкото може би си мислите. Ще се срещнат до вечера в стаята на Монморанси. Знам как да ги хвана на место престъплението. Почувствах се така, сякаш ме е заляла с киселина. Помислих си дали да не й заповядам да напусне. Не го направих, защото, ако леди Флеминг наистина беше замесена в плътски удоволствия, трябваше да знам. Нищо не биваше да опетнява годеницата на сина ми. Освен това, ако бях права и не Монморанси беше виновникът,
Това щеше да ми предостави идеална възможност да докажа, че Диан греши. Тогава по изключение тя щеше да ми е задължена и щях да се погрижа да я накарам да си плати скъпо. Много добре, казах. Оставете ме да се преоблека, става ли? Звезда, звезда, звезда. Промъкнахме се по коридорите като избягали ученички. Ако ни забележеха как се прокрадваме из двореца, целият двор щеше да започне да приказва за това още преди зазоряване. Тази мисъл ме накара да се изкискам тихичко. Диан все още не желаеше каквото и да било внимание от обществото, държеше на ролята си на целомъдрена съветница на краля и моя вярна служителка, макар че зад гърба и целият двор я наричаше курвата на краля. Тя вдигна резето на една врата към празна стая, която миришеше на дим и прах. Плъзна се към алкова и коленичи. На лунната светлина лицето й изглеждаше съвсем бяло. Дръпна килима и разкри дупка, издълбана в пода. В стаята отдолу трепкаше светлина. До ушите ни достигна сподавен смях и Диан ми махна да се приближа. Чух мъжки глас. Завладяна от любопитство, застанах на ръце и колене и притиснах око до дупката. По край полезрението ми мина една жена. Предположих, че е леди Флеминг, и предположението ми се потвърди, когато тя се приближи до свещта край леглото и разтърси великолепната си шотландска коса. Бавно и прелъстително започна да отваря корсета си. Една ръка, прикрепена към тяло, което не виждах, смъкна с замах корсажа й. Грубоватото нетърпение на този жест предизвика тръпка в собствените ми слабини. Гледах като омагьосана как пълните й гърди се разкриват пред погледа ми. В тялото ми се надигна топлина, когато видях как Джанет Флеминг пъхва пръст в устата си, навлажнява го и започва да си играе с зърната си. Това беше страст. Точно това аз и Анри никога нямаше да споделим, точно това никога не бях изпитала. В този миг исках да се превърна в нея, да не ме интересува нищо друго освен собственото ми удоволствие. Ела тук, чух натежалия от желание глас на мъжа. Можете ли да ги видите? Изсъска Диан в ухото ми. Поклатих глава. Джанет се бе преместила извън полезрението ми. Чух шум от падане на дрехи, стонове, когато кожа започна да се търка в кожа. После Джанет падна на леглото и изви ханша си. Мъжът застана пред нея. Стегнатите му хълбоци потръпваха. Помислих си, че тази поддържана от спорт плът не принадлежи на Монморанси, който бе прехвърлил 50-те, и когато мъжът хвана Джанет за глезените и я дръпна към себе си, внезапно го познах. Ахнах сподавено и се оттласнах назад. Диан се намръщи и приближи око до дупката. Шокът избухна от устните като продължителен вой. Не мисля, че двамата я чуха, бяха прекалено погълнати от тласъци и мятане в леглото. Когато вдигна глава и срещна погледа ми, лицето й наподобяваше оголен череп. Съгрешилият любовник беше не друг, а нашият Анри. Звезда, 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 след броени дни Бираго ми съобщи клюката, която се носеше в двора. Останах на страна от бъркотията и с удоволствие слушах разказите му как никой не говорил за нищо друго. Предполагали, че Монморанси, след като забелязал как играят очите на Анри, когато отивал в стаите на децата да види Шарл, се е опитал да пресече влиянието на Диан над краля, като улеснил срещите му с Джанет Флеминг. Диан беше минала през подобна сцена преди, с пиемонтското момиче, и бе проявила дискретност. Сега обаче беше 5 години по-стара и лустрото на целомъдрено приятелство между нея и Анри отдавна се бе изтъркало, затова изпрати шпионите си да узнаят всички гадни подробности, с което случката стана потресаващо очевидна. Тя направи нещата още по-сложни, като настоя да изпратят Джанет обратно в Шотландия. Наказан и притеснен, Анри се съгласи. Така Диан остана свободна да излее гнева си върху Монморанси, който напусна двора с гръм и трясък, както и с гръмкото изявление, че няма да се остави да го командва някаква проститутка. Смях се, докато ме заболя коремът, въпреки че усетих бодване на ревност от увлечението на Анри по лекомислената шотландска гувернантка. Макар изневярата му да не ме радваше, мисълта, че Диан е още по-разгневена от мен, бе повод за празнуване. А после една вечер Анри дойде да ме види. За моя изненада не се опита да се престори, че нищо не се е случило, а открито и сърдито заяви, че не му е приятно да го карат да изглежда като глупак. Нито съм и дал титла, нито нищо. Беше просто лудория, нищо повече. Господ знае, че баща ми правеше далеч по-лоши неща, без никой никога да му каже и дума. Млъкна и ме изгледа внимателно. Ти разстрои ли се? Изправих се на стола си. Това беше първият път,
Когато му минаваше през ум да ме попита за чувствата ми, не исках да си помисля как ще реагира, ако знае за ролята ми в това фиаско, но после осъзнах, че това никога няма да стане, защото Диан, лицемерка от глава до пети, нямаше да му каже. За нищо на света нямаше да признае, че е стигнала до там да го шпионира през дупка в пода. Не, отвърнах най-накрая, но децата са друго нещо. Те обичаха Джанет Флеминг. Той въздъхна. Да, за тях изобщо не помислих. Отново млъкна. Всичко това наистина ли не те разстрои? Отдавна бях приела, че никога няма да проумее сложните чувства, които бушуваха в сърцето ми, безпомощната завист и болката, породени от съзнанието, че мен никога няма да ме сграбчи за глезените. Затова се заставих да вдигна рамене с преднамерено безразличие. Той остави бокала си. Беше си свалил жакета, под връзките на ризата му виждах тъмните косми на гърдите му. Сведох поглед към бродерията си и го чух да казва. Катерина, иска ми се някои други хора да можеха да проявят такова разбиране като теб. Ръката му обхвана брадичката ми. Той се наведе, спусна брадатите си устни към моите. Никога до сега не ме бе целувал така. Твърдо сливане на уста с уста, което разпали от тялото ми огън, слизащ чак до краката ми. Почувствах, че не мога да си поема въздух, докато езикът му търсеше моя, а ръцете му се плъзгаха към гърдите ми, развързваха робата ми и я смъкваха от раменете ми. Ахнах, когато ме вдигна на ръце и ме отнесе на леглото, където ме остави на дюшека. Допирът му беше нежен като вечерната светлина. Смъкна дрехите си и застана гол пред мен. Никога до сега не го бях виждала съблечен в цял ръст, не и така, както го видях тогава и както никога повече нямаше да го видя. Но в този единствен път той беше всичко, което исках да видя, горд и висок, стегнатата мускулатура от младостта му, смекчена от годините. Тази нощ, прошепна той, искам да любя съпругата си. Тази нощ открих страстта такава, каквато трябва да бъде. Нямаше задължение, надвиснало над главите ни, нямаше бдителна любовница, нямаше я отчуждеността между двама непознати, изпълняващи най-интимния акт на света. Бяхме само той и аз, това беше единственият път, когато неговото желание се срещна с моето, сблъскаха се и се сляха. В тези опияняващи часове изпитах насладата, която бе изпитала Джанет Флеминг, бях жена във всеки смисъл на думата. Той остана при мен през нощта, заспах в прегръдките му с глава на гърдите му, унасяна от силните удари на сърцето му. Беше средата на декември. В тази нощ заченахме най-любимото ми дете. Глава 14. След няколко кратки часа болки в любимия ни дворец в Фонтенбло за пръв път прегърнах третия си син, моя Анри Александър, по титла Херцог Данжо. Влюбих се в него от мига, в който го положиха в ръцете ми. Дори не беше заради това, че напомняше рода на Медичите, с черни очи, заслонени от гъсти мигли и мургава кожа. Имаше нещо друго, осезаема връзка, непрекъсната дори от излизането му от утробата ми. Държах го в прегръдките си часове наред, за ужас на дамите си дори го оставях да суча от гърдите ми, макар че си имаше кърмачка. Лукреция смяташе, че е неприлично да ме видят да кърмя детето си като някоя селенка, но това не ме интересуваше. Исках само да съм с него. Последвалата година беше една от най-щастливите, които си спомням, макар че 1552 бе година на война. Поредното избухване на сериозни свади заради Милано отново ни накара да изпратим войници в защита на Италия срещу хабсбургския император Карл V Римско. Този път обаче, преди да замине за фронта, Анри застана в голямата зала и присъствието на целия двор взе ръката ми и обяви. В мое отсъствие поверявам на кралицата, съпругата ми, отговорността за делата на това кралство. Тя ще ви управлява и решенията и ще бъдат уважавани и зачитани така, сякаш са мои собствени. Очите ми се наляха със сълзи, а той се обърна към мен и прошепна. Спечели си това право, съпруго моя. Това бе чест, на която са се радвали малко кралици на Франция, и когато погледнах покрай него към придворните, зърнах Диан скована на масата си. Лицето й беше загубило всякакъв цвят. До нея монсеньор ме наблюдаваше гневно. Сега знаеха, че вече не могат да ме оскърбяват безнаказано, и този неочакван триумф ме възмезди за годините унижение, които бях принудена да изтърпя. Тази вечер в покоите ми Анри говори с мен за задълженията ми. Разчитай на съвета да те насочва, но не забравяй, че ти си регентката, а не те. Бъди твърда, Катерина, добави с усмивка той, както толкова често си твърда с мен.
После ме отведе в леглото и ме люби с интимността на стар приятел. Звезда, звезда, звезда. Приех регентството си сериозно. Срещах се с съвета, давах аудиенции на посланиците и изпращах нашите бездейни дами да опаковат припаси за фронта. Нощем подробно описвах на Анри всичко, дори когато войната, започнала с толкова надежди, се обърна срещу нас. Миланците, които се бяха обърнали към нас за помощ, оказаха съпротива на нашествието ни заедно с сина си Филип Испански Карл Пето Римско изпрати забележителна контрасила, която скоро удави улиците на Милано в френска кръв. 3 месеца след като замина начало на огромна армия да изтръгне Милано от ирема на императора, Анри се върна в Франция мрачен и изпит. Повече от половината мъже, тръгнали с него, бяха или ранени, или мъртви, а съкровищницата ни бе съвсем изпразнена. «Трябва да помоля за мир», каза ми той. «В противен случай Карл и Филип ще ни смажат. Не успях. Милано никога повече няма да бъде наш». Седнах до него. «Трябва да постъпиш така, както е най-добре за Франция». Той кимна уморено и изпрати посланици в Хабсбургския двор. Докато обсъждахме условията, се разчу, че Карл Пето Римско, измъчван от подагра, е решил да абдикира, завещавайки Австрия, Фландрия и германските провинции на по-младия си брат, докато Испания, Нидерландия и Новият свят отидоха при сина му Филип, който се ожени за сестрата на покойния английски крал Мери Тюдор. През следващите 2 години родих 2-те си последни деца. През май 1553 година на света се появи дъщеря ми Марго, последвана година по-късно от 4-тия ми и последен син Еркюл. И двамата се родиха под знака на телеца, знак, способен на еднакво силни страст и предателство. Звезда, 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 бях на 36 години, когато се запознах с Мишел Дюно Страдамус. Югът бе измъчван от глад и лошо време, както и от избухването на огромна чумна епидемия, накарала безброй селени от провинцията да побягнат към градовете. Четях смразяващи доклади от кметовете ни как цели градове се въоръжавали, за да попречат на навлизането на чумата, как гражданите били уловени в капан вътре и тършували за храна, където успеят да я намерят, а гробарите копаели масови гробове. Както всички други, мисълта за чумата смразяваше и мен. Откакто бях дошла в Франция, тя все още не бе избухвала в двора, но беше необходим само един единствен случай, за да пламне целият дворец. Тази напаст бе заличила от света цели династии, затова разпоредих в покоите на децата ми да се предприемат строги хигиенни мерки, да застелят всички подове с килими, а не с мръсни рогоски, и да перат чершафите 3 пъти седмично. Подозирах, че чумата се разпространява от мръсотията. Плъховете ме ужасяваха особено силно и харчех безобразни суми, за да поддържам кухните, оборите и другите прилежащи сгради снабдени с котки. Чух, че някакъв лекар пътувал из поразените от чумата области и лекувал болните с хапчета, които правил от розови листенца, и незабавно се заинтересувах. Разбрах, че Мишел Дюно Страдамус бил покръстен евреин, публикувал трактат за лекуването на чумата. Загубил бил съпругата си и сега живеел в Прованс. За моя изненада, смятаха го и за надарен гадател. Отидох при Анри. Бих искала да го поканя в двора. Той седеше на дивана, а придворният лекар, Амброаз Паре, превързваше бедрото му. Бяха го ранили с меч по време на упражнения и макар не особено сериозна, раната се беше възпалила. Съпругът ми стисна зъби, докато Паре му слагаше лапа, а после лекарът започна да увива раната в чиста превръзка. Мишел Дюно Страдамус е лекар, продължих. Може да помогне на доктор Паре за крака ти. Паре ме погледна с умора и благодарност. Анри съвсем не беше идеален пациент, ненавиждаше да стои бездеен и вече бе отворил раната на 2 пъти, като настоя да отиде на езда. Съпругът ми се намръщи. Ако може да помогне, повикай го. Омръзна ми от превръзки и лапи. Благодаря ти. Целунах го по челото и отидох да напиша писмото. Звезда, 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 изминаха седмици, без да получа отговор. През есента, както обикновено, се преместихме в изграденото от камък и червени тухли шато Блоа в долината на Луара, където бях обновила апартаментите си с нова ламперия и гоблени. Тук прекарвах часове в наглеждане на домашните си дела. Един следобед вратата се отвори без предупреждение и влезе Мишел Дюно Страдамус. Вдигнах глава и застинах. Беше висок, но иначе не се отличаваше с нищо на пръв поглед. Облечен беше в черната роба и островърхата шапка на лекар, на бразденото му от мръчки лице бе полузакрито от посивяваща брада. Приличаше ми на уморен търговец.
Той се поклони пред мен. Когато вдигна очи към моите, видях, че са кафяви, проницателни и тъжни очи, в които се таеше безкрайно знание и уморена нежност. Ваше Величество, произнесено напевно той с печален глас, идвам от Фонтебло. Казаха ми, че сте тук. Макар по никакъв начин да не издаде неудоволствието си, очевидно намекваше, че съм го накарала да пътува с цената на разходи, които не можеше да си позволи. Усмихнах му се сърдечно, почувствала, че няма да го умилостивя с лицемерие. Съжалявам за неудобството ви, но вие така и не отговорихте на писмото ми. Как бих могла да знам, че ще решите да дойдете тук? Той не сведе поглед. Предположих, че искате да ме видите възможно най-скоро. Казахте, че Негово Величество съпругът ви страда от отворена рана. Реших, че няма нужда от отговор. Той направи пауза. Все още ли страда от тази рана? Кимнах заинтригувана и погледнах към изтърканите ръкави, увиснали на дедрите му костеливи китки. Изглеждаше така, сякаш е вървял до блоа в тази роба. Никакви вещи ли нямате? Попитах. Донесох чанта. Оставих я при стражите навън. Сега ли ще отидем при краля? Кимнах и се надигнах, а после стаята около мен сякаш се разтопи. В този миг дарбата, която не бях чувствала от толкова отдавна, се разбуди. Посегнах да се хвана за ръба на бюрото си. Тогава чух гласа му. Знаете защо съм дошъл? Погледнах го в очите. Той стоеше спокоен, неподвижен, сякаш не се случваше нищо необикновено. Този странен човек бе дошъл в двора, за да ми каже нещо. След малко ще видим Негово Величество, казах и махнах на дамите си да излязат, макар че подобно поведение беше необичайно. Аз бях кралицата, никога досега не бях срещала този човек. Доколкото знаех, можеше да е луд. Въведох го в личния си кабинет, малка стая с остъклен прозорец, позлатено бюро, столове и камина. Бях покрила стените с ароматно кедрово дърво, на чиято фасада блестяха инициалът на Анри и моят, изваяни в злато. Кабинетът ми в Блоа беше едно от малкото места, на които не се виждаха преплетените букви Айда и на мястото на госта ми друг мъж може би се спрял и дори би потиснал подигравателната си усмивка. Но Страдамус сякаш не забеляза стаята. Седна на стола, който му посочих, и след като отклони предложената чаша вино, каза: Писмото на Ваше Величество ме изненада. През изминалите години ви изпратих много писма, но вие така и не отговорихте. Писали сте ми. Но аз не съм получила нищо. Уверявам ви, че ако бях. Протестите ми заглъхнаха, бях на път да излъжа. Истината е, че получавам стотици молби. Секретарят ми ме осведомява за най-спешните или личните, разбира се, но не мога да преглеждам всяка по-отделно. Разбирам. Значи съобщенията ми не са били важни. О, не. Просто са ги пропуснали. Не. Не са били важни. Осъзнах, че той не казва, че съм сметнала писмата му за маловажни или че недоглеждане им е попречило да стигнат до мен. Казваше, че... Казвам, че не е било писано да стигнат до вас, прекъсна мислите ми, но Страдамус за пръв път се усмихна, разкривайки кривите си зъби. Бог направлява пътеките ни. Знаете това, и вие чувствате невидимото. В стомаха ми нещо трепна, разпериха се пипалца, които досега бях пренебрегвала. Катерина, казах със слаб глас. Моля ви, наричайте ме Катерина. Не би било уместно. Вие сте моята кралица. Възцари се мълчание. Защо сте ми писали? Защото имах видения, отвърна той. За вас и за бъдещето. Посочи с брадичка към вратата. Написах ги преди години, преди да дойдете във Франция. Книгата е в чантата ми. Ако позволите, ще ви повторя най-важните от тях. Разбирате ли, виденията ми идват. Направи пауза и затърси подходящите думи. Идват при мен без предупреждение. Много от тях си остават загадка. Да, промълвих, разбирам. И аз така си помислих, преплете пръсти той. Няма да ви е лесно да чуете това, което ще ви кажа. Вече подозирах, че ще е така. Усещах мрачното предчувствие, надвиснало във въздуха, предчувствие, извиращо от някакво тъмно място в съзнанието му, нямащо нищо общо с човешката му природа. Аз съм само инструмент, продължи гостът ми. Дарбата дойде при мен за пръв път, когато бях още момче. Винаги съм знаел, че съм различен, дори като дете, но едва когато пораснах, разбрах колко точно съм различен. Отначало се борих с дарбата. Ненавиждах властта, която имаше над мен.
С времето се научих да я приемам. Повечето от това, което виждам, превръщам в стихове. Поезията е музика. Слушателят чува това, което иска да чуе. Затвори очи и въздъхна, продължителна въздишка, която се понесе нагоре като дим. Лицето му се разкриви от спазъм и аз почувствах как ме разтърсва напрежение. Стоях замръзнала и чаках. Мълчанието се проточи. Най-после той проговори. Младият лъв стария ще надвие в двубой единствен на бойното поле. В кафе с от злато окото му ще избуде. Два удара в едно. Жестока смърт. Намръщих се. Какво имаше предвид? Лъвовете бяха символ на кралете, разбира се, но символизмът можеше да се отнася за много неща, а той говореше за кафези, за двубой. Клепачите му потръпнаха. Нострадамус навлажни устните си. Дамата сама ще властва, без съпруга несравним, онзи, който първи беше на полето на честта. 7 години ще рида и ще властва дълго. Усетих как ме залива вълна на огромно отчаяние. За един дълъг миг Нострадамус остана неподвижен, докато думите му отмираха. После отвори очи и прошепна. Ще си вървя. Вече сторих това, за което бях призован. Хи. Изкънтя пронизителният ми глас в тишината. Спрях, поех си треперливо въздух. Аз. Не разбирам. И тези пророчества. Какво означават? Той не отговори. Не откъсваше очи от моите. Погледът му беше тъжен, почти разкаян. Трябва да ми кажете, настоях. Моля ви. Нима казвате, че аз. Че ще надживея съпруг си. Той се наведе към мен. Не се докоснахме, но усетих близостта му като ласка. Никоя истина, свързана с бъдещето, не може да бъде определена със сигурност. Сепнах се. Чувала съм това и преди. Един човек ми го каза, когато бях дете. Откъде знаете? Тази поговорка е разпространена сред гадателите. Той млъкна. Желаете ли да ме питате още нещо? Надвих желанието си да поискам подробно обяснение. Той изглеждаше изтощен. По-късно, казах си. Когато го опозная по-добре, ще може да ми обясни всичко. Сега трябва да отидем при съпруга ми, рекох. Има повърхност на рана. И децата ми. Ще съм ви благодарна, ако им направите хороскоп. Ще ви възнаградя за тези услуги. Нострадамус наклони глава. Ще направя каквото мога. Но мога да остана съвсем за малко. За изумление на доктор Паре Нострадамус излекува раната на крака на Анарис проста превръзка от джоджен и плесен. После направи хороскопи на децата ни. За мое облегчение те не показаха нищо необикновено и това беше хубаво, защото той незабавно се превърна в сензация в двора. Новите гадатели винаги бяха много търсени, докато не направеха първия си гаф. За своя чест Нострадамус не штракаше с пръсти в чест на жените, които се промъкваха към него с любовни грижи, или на контетата, които искаха да натрупат състояние. Но както с всичко ново, което не можеха да разберат, придворните скоро се умориха от него, както и той от нас. Предложих да го придружа по Луара и да спрем в Шомон, за да го запозная с Роджери. Когато пристигнахме, Нострадамус влезе в залата и застина. Облечен в скъпо червено кадифе, избродирано с звезди, Роджери се втурна надолу по стълбището, мършав както винаги, с разрошена коса и трескав поглед, и целуна ръката ми. После грейна при вида на по-възрастния гадател. Репутацията ви предшества. Така ли? Отвърна сухо Нострадамус. Вечеряхме печени пътпадъци. После Роджери ни заведе в обсерваторията, където погледнахме през телескопа му към небето. Настоя да останем през нощта, но Нострадамус отвърна. Не мога. Роджери се нацупи. Нострадамус ни обърна гръб и заслиза по стълбището без нищо, което да осветява пътя му. Оплашена да не падне и да не си счупи брата, грабнах една свещ, казах на Козимо да не мърда и тръгнах надолу по стълбите. Стигнах в залата, останала без дъх и мръсна от паяжините, през които минах. Той крачеше през двора към носилката ми, извади отвътре чантата си и дръпна качулката над лицето си. Сеньор. Забързах към него. Какво означава всичко това? Роджери ми е доверен приятел още от детството ми. Защо презирате гостоприемството му? Той се обърна към мен. Под качулката лицето му сякаш бе лишено от черти. Не презирам гостоприемството му, отхвърлям го. Не мога да остана тук. Не се чувствам удобно. И аз не се чувствам удобно. Тук не е Блоа, но ви уверявам, че чершафите са чисти, а подовете – изметени. Не, заяви той. Не се чувствам удобно край него.
Трябва да вървя. Погледнах го задачена. Нима ви е оскърбил? Не, но ще оскърби вас. Ще ви предаде. Разсмях се кратко и нервно. Стига. Готова съм да поверя на Козимодори животи си. Уморен сте. Да влезем вътре. Ще пием горещо вино и... Въображението ми никога не се шегува с мен, но Страдамус пристъпи към мен. Той си играе с злото. И ще причини зло. Това е съдбата му. Вдигнах ръка към гърлото си. Наистина ли мислите, че Козимо? Никога няма да премълча истината, колкото и да е болезнена. Ако пожелаете да я узнаете, изпратете ми вест в дома ми в салон. По устните му премина усмивка. Или може аз да дойда при вас, ако се наложи. Не бях сигурна как да отговоря. Помислих си, че ако говори така и на другите, рискува църквата да го арестува или дори да си навлече още по-големи неприятности. Свалих от ръката си един пръстен. На яспи съм отчетливо бе вдълбан моят печат. Ако някой се опита да ви навреди, кажете им, че кралицата на Франция ви е взела под закрилата си. Той прибра пръстена в джоба си. Стоях на лунната светлина и го гледах как нарамва чантата си и излиза на пътя. Не мислех, че ще го видя отново, а и не бях сигурна, че го искам. Колкото и магнетичен да бе, но Страдамус раздвижи у мен някаква струна, която не желаях да чуя. Глава 15. Нито едно облаче не закриваше небето в деня на първата женитба на Дофин, празнувана в Париж от 10 години и повече. Свещите подпалваха искри по разкошните дрехи и бижута на благородниците, през отворените врати на Нотърдам нахлуваше ветрец и навиваше на спирали тежките гънки на копринените знамена. Колкото и празна да бе съкровищницата ни, не пестяхме разходи за този тържествен случай. Обземе тревога, когато Франсуа и годеницата му коленичиха пред ултара. Отначало възразих на идеята за бракосъчетанието. Синът ми навърши 14, възраст, на която повечето принцове бяха започнали да усещат плътските желания, но продължаваха да го измъчват ужасни ушни инфекции, които нищо не бе в състояние да облегчи. Изглеждаше слаб и крехък в украсените си с скъпоценни камъни одежди. И макар че изглеждаше запленен от Мария, се държеше с нея повече като с обична сестра, отколкото с съпруга. Анари смяташе, че синът ни се нуждае от упражнения в леглото, но аз подозирах, че Франсуа не е съзрял за това. Винях Диан, чиято неуморна бдителност над него беше забавила растежа на сина ми. Беше го превърнала в непораснало дете, глезеше го и го задушаваше в негов ущърб, за да го задържи под контрола си. Въпреки това бракът обединяваше Шотландия и Франция, съединените гербове на Валоа и Стюарт бяха изрисувани на носилките, които ни върнаха в Лувъра, където вечеряхме на покривки, избродирани с магарешкия будил на Шотландия и френската лилия. Мария и съпругът ми откриха танците, докато аз седях на подиума и си спомнях вечерта на собствената си сватба, когато за пръв път седнах до свекъра си. Анари носеше тъмновиолетова кадифе с втъкани перли. На 39 години бе започнал да прилича повече на баща си, макар че поведението му винаги беше сдържано и съобразено с кралското му положение. Франсуа се смееше прекалено шумно и пиеше твърде много. Анари вече почти не докосваше вино, а когато се усмихваше, това бе почти незабележима извивка на обраслите му с брада устни. А булката, колко различна беше от наивното момиче, което бях аз някога. Кестенявата и коса се спускаше до хълбуците, седемте ми сиви перли се полюшваха на шията и тя се опиваше от собствената си красота, хвърляйки безсрамно кокетни погледи към Анари. Изпитах завист към безгрижната и младост и жизненост и насочих погледа си към гостите ни. На масата на Гис Лорен старата вдовстваща херцогиня, заобиколена от любимата си снаха, жената на Люба Лафър и няколко братовчетки от рода Лорен, седеше, издута от гордост, и гледаше своята царствена правнучка. На масата за по-малките техните деца се смесваха с моите. Сред тях най-ярко изпъкваше синът на Люба Лафър Анари, подобно на ангел момче с бяла руса коса и изваяни черти. Седеше до моя 7-годишен Анари, който въртеше висулката с скъпоценен камък, която му бях подарила. Тъмните му очи бяха изпълнени с нетърпение, защото танцуваше добре и купнееше да се изперчи с грациозността си. Младоженецът Франсуа наблюдаваше Мария, въпреки че вторият ми син, почти 8-годишният Шарл, не спираше да бърбори в ухото му. Близо до тях най-голямата ми дъщеря Елизабет излъчваше ведрост в червеникавата си рокля, докато наглеждаше 10-годишната Клод и 5-годишната Марго. Моят бепчо,
4 годишният Еркюл си играеше с храната си. Също като Франсуа, един ден и те щяха да се оженят и да ме напуснат. Помислих си, че трябва да се грижа за тях, докато още мога, да планирам бъдещето им и да осигуря щастието им. Облегнах се назад на стола си и тъкмо посягах към виното си, когато установих, че съм вперила поглед в суровото лице на кралица Жана Наварска на масата отдясно на подиума. Очите й бяха студени, изучаваха ме със същата нетолерантност, както преди години, когато дойде в Амбоас и оскърби католическата ми вяра. Майка й Маргьорит, сестрата на Франсуа I Римско, бе починала преди няколко години, скоро след като Жана се омъжи за принц Антуан дю Бурбон. Издънки на благороднически род, водещ потеклото си чак от 13 век, бурбоните бяха католически принцове на Франция, които се нареждаха в линията за наследяване на престола веднага след моите синове. Жана и Антуан бяха знаменита двойка, но подозирах, че не са щастливи. Красив простак, който се перчеше в незавързания си жакет, Антуан пиеше много, тъмно-русата му коса се бе разрошила край за червеното лице и той не спираше да бърбори на една наплескана с грим дворцова уличница, макар че жена му седеше на няколко стола от него, облечена в неосвеженото от нищо черно на калвинисткото си кредо. Чула бях, че се е опитала да обърне Антуан в протестантството, но безуспешно. Когато видях как принцът се навежда към уличницата, за да потърка нос в гърлото й, почувствах съжаление към Жана. Очевидно бе, че Антуан не се интересува нито от религията, нито от нищо друго, което би могло да застане между него и удоволствията му. Жана обаче бе толкова недостъпна, че едва разменихме три думи и докато се опитвах да измисля нещо, с което да я въвлека в разговор, се загледах в сина й, малкия Анри, наследника на Навара, жизнено луничаво дете, което бе наследило червената коса на майка си и зелените очи и меланхоличните черти на баща си. Беше 6 годишен, една година по-голям от Марго, и докато се питах защо не е настанен при другите деца, той се обърна на стола си и погледна към мен. Останах омагьосана от погледа му. В любопитните му очи, все още непокварени от възрастта и житейския опит, разпознах себе си, момичето, което бях някога, преждевременно осведомена за света, но в неведение колко много може да се промени той. Заля ме прилив на съчувствие, когато си помислих колко объркан навярно се чувства от цялата дейност и блясък на тържествения повод, затова му направих знак да дойде при мен. Жана се стресна, наведе се към него и прошепна нещо в ухото му. За миг той се поколеба, но после стана и се приближи към мен. Поклони се с скована точност. Очевидно се чувстваше неудобно в разкошните си дрехи, косата му стърчеше край главата на неукротени кичури. Спомних си, че е роден под знака на Овена, спомних си за съобщението за раждането му, което бе изпратила Жана, и за сребърния кръщелен купол, който изпратих като подарък. Попитах тихо. Дете мое, знаеш ли коя съм? Да, прикова той поглед в излъсканите си обувки. Вие сте танте Катерина. Точно така, аз съм леля Катерина. Ела, нека те прегърна. Погледът му се стрелна към майка му. Слязох от подиума и го взех в прегръдките си. Усетих здраво телце, което дори не трепна, когато го обгърнах. Случи се изневиделица. От детството си до сега никога не бях изпитвала нищо подобно, усещане, толкова силно, че залата край мен се стопи и ме остави да залитам в мрака. В далечината изригва оръден огън и отеква през дълга долина, почерняла от облаци дим там, където по обгорените дървета има само накъсани останки от есенни листа. Един мъж е яхнал черен боен кон. На тъмната му шапка блести бяло перо, брадата му е гъста и медено червена пот на бразденото лице с дълъг нос и свити устни, широки скули и близко разположени, изпълнени с решителност очи, сякаш командва самия въздух, който вдишва. Седи на коня така, като че ли е роден на седлото, и го бута с коляно, за да успокои нервността, която го кара да танцува на място. Към него се втурва млад паш, облечен в зелена ливрея с непознат герб. Отказват да се предадат, изрича задъхано пажът. Мъжът поглежда към него и в очите му проблясва искрица на нетърпение. А после отмята назад глава и се разсмива. Казва нещо, което не мога да чуя, и аз се опитвам да се приближа, да го чуя, но той се отдръпва, изчезва като дими. Ахнах на глас и това ме върна обратно в залата. Виеше ми се свят и аз се опитах да си възвърна самообладанието, но започна да ми се гади, а под роклята ми изби ледена пот. Усетих как малкият дюнавар вдига ръка и докосва бузата ми. Лелю Катерина.
прошепна и аз сведох поглед към лицето му. Разбрах, че мъжът, когато видях току-що, е той, такъв, какъвто ще стане един ден. Жана закрачи към нас и рязко го издърпа от прегръдката ми. Достатъчно, мадам, отсече тя и очите й блеснаха при вида на разпятието от рубини и перли, прикрепено към корсажа ми, неотдавнашен подарък от невестата на сина ми. Тя не ми направи нищо, обади се малкият дюнавар. Мирише хубаво. Мирише на идолопоклонство, сряза го Жана. Въпреки умората, която винаги идваше заедно с дарбата ми, успях да събера достатъчно сили да се засмея тихичко. Виждам, че някои неща никога не се променят. Исках да поздравя момчето и да го попитам дали не желая да седне заедно с другите деца. Той е наполовина валоа, в случай че си забравила. По твоя линия в него тече и тяхната кръв. Без да обръщам внимание на намръщената й физиономия, се обърнах към малкия. Искаш ли да се запознаеш с братовчедите си? Дюнавар погледна към детската маса. Помислих си, че ще откаже и ще се вкопчи в майка си, която очевидно надзираваше всяко негово движение. За моя изненада той издаде напред брадичката си. Да. Може ли, маман, попита и вдигна очи към Жана. Какво можеше да направи тя? Кимна сковано и загледа как взема мръчичката му в своята, за такова яко момче ръцете му бяха забележително малки, и го водя към масата, където го представих на младия Гис, който се прозя, както и на собствените си деца. Това е братовчед ви от Навара, казах им. Нов е в двора. Моля ви, накарайте го да се почувства добре дошъл. Марго се усмихна. Ти си Маргьорит, изтърси Дюнавар, а тя разтърси кадриците си. Не съм Маргаритка, братовчеде. Всички ме наричат Марго. Анари издаде напред брадичката си. Аз съм Анари, херцог Данжо. Хайде, стига, сгълчах го. Бъди възпитен. По-късно, след като свършат възрастните, може и вие да потанцувате, става ли? Погледнах към Дюнавар, който завъртя очи. Надявам се, че тук при нас ще ти хареса, казах и отново почувствах как онази необяснима близост с него докосва сърцето ми. Той ми подари усмивка и накара моя Анари да се намръщи. Наклоних глава към Жана, тя се върна на мястото си като лъвица, на която са отнели малкото. Остатъчните ефекти от дарбата ми започнаха да избледняват, но през останалата част от вечерта седях на подиума и размишлявах тихо. Наблюдавах как малкият Дюнавар непохватно, но смело завзема танцовата площадка, докато Марго пърха край него като фея. Ето един принц, помислих си, когато си струва да наблюдавам. Звезда, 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 след сватбата се оттеглихме в тихото очарование на Фонтенбло. Може и да ми се струваше, че светът е спрял в чест на сватбата на сина ми, но не беше. Последните съобщения на кардинала го потвърдиха. Анари ме повика в кабинета си. Заварих го на бюрото му. Под очите му тъмнееха сенки. Мери Тюдор умира, каза той. Посланикът ни в Англия пише, че детето, което твърди, че очаква, е тумор. Не слуша лекарите си и по цял ден не прави нищо друго, освен да плаче за Филип, който я напуснал и се върнал в Испания веднага, щом чул, че е бременна. Клетата жена. Животът ти не беше лесен. Не, не беше. Но и нашият живот няма да е лесен, след като умре. Той огледа бързо писмото в ръката си. Англичаните искат кралица да стане сестра Елизабет, макар че Мери я държи под домашен арест, съобщи той и се усмихна кисело. Никой така и не успя да уличи Елизабет в който и да било от заговорите срещу сестра й, макар всички да знаят, че е заклета еретичка. Ако седне на трона, ще започне да действа срещу нас. Захвърли писмото и ме погледна сериозно. Монсеньор смята, че трябва да предложим на Филип нова съпруга веднага, щом Мери Тюдор издъхне. Всичко около мен избледня. Можех да чуя само една единствена дума. Съпруга ли? Повторих. Да. Ако Елизабет е решена да стане кралица на Англия, трябва да се съюзим с Испания. Златната светлина се накъсваше от въртенето на прашинки, непоносимо ярка. Анари въздъхна. Катерина, ако имаше друг начин, щях да го използвам. Но няма. Само една от дъщерите ни е достатъчно голяма за брак. Но Елизабет е едва на 14, а Испания е толкова далеч. Тя е принцеса. Трябва да изпълни дълга си, както сторихме ние, напомни ми той и взе ръката ми в своята. Нали разбираш? Кимнах. Да. Но ми обещай, че ще ме оставиш аз да й кажа. Трябва да го чуя от мен.
Имаш думата ми, увери ме той и ме целуна по бузата. Звезда, звезда, звезда. Останалата част от годината изтече бързо като листопад преди първата есенна буря. Конетабълът и племенникът му Колини, когато не бях виждала от години, заминаха за двора на Филип II Римско в Брюксел, за да преговарят за условията на брачния договор. Скоро след това чух слухове, че докато пътувал през Нидерландия, Колини се заинтересувал от протестантската вяра. Не им обърнах внимание. Бях прекалено погълната от предстоящата загуба не на едно, а на две от децата ми, защото, след като разбра, че Енри се е съгласил на брак между Елизабет и Филип Испански, кардиналът, без да губи време, предложи дъщеря ми Клод на херцога на Лорен, роднина на семейство Гис. Възразих енергично, като се обосновах с възрастта на Клод, която бе едва на 11. Но за всеобща изненада тя прояви неочакван дух. Пълничка и дребна, наследила по-непривлекателните черти от моето родословие и от кръвта на баща си, тя дойде при мен и заяви. Мосю Дю Лорен и аз се познаваме от деца. Той е всичко, което мога да желая от един съпруг. Но, детето ми, как може да знаеш на твоята възраст? Погледнах я с удивление и скръп едновременно. Не бях обръщала особено внимание на тази моя дъщеря и сега се изненадах да видя, че е почти жена и в мислите, и в думите си. Макар и все още не в тяло. Знам, заяви тя. Не виждам причина да отлагам годежа си. Не искам да ме сполети същото като братовчетка ми Жана Наварска, да се омъжа за някакъв принц, който не ме интересува. Не можех да оспоря логиката й. Доводите й бяха разумни, затова се примирих с годежа й, при условие че Лорен се съгласи да не ляга с нея, преди да е навършила 14. Мери Тюдор умря през ноември. Полусестрата, която бе държала под стража и едва не бе обезглавила за държавна измяна, се възкачи на английския трон под името Елизабет I Римско. След броени дни Филип Испански прие предложението ни за брак. Звезда, звезда, звезда. През януари 1559 година Клод се венча за херцог Дю Лорен. През февруари адмирал Дю Колини и конетабълът бяха изгладили всички подробности по договора, според който Анри даваше на Филип II Римско ръката на Елизабет, а на Филберт Савойски, един от главните съюзници на испанския крал, ръката на единствената си жива сестра, моята скъпа Маргьорит. След десетилетни борби най-после постигнахме мир с Испания и както бе обещал, Анри ме остави аз да съобщя на дъщеря си новината за предстоящия и брак. Заварих я в детските стаи, седнала до прозореца. Навън беше светъл ден. Вятърът донесе до ушите ни гласове. Застанах до Елизабет и зърнах групата фигури, събрани в градината. Едната не можеше да бъде сбъркана с никоя друга, мечтата на поет, момиче, което отмяташе гривата си до сущ, като ездитния кон, чието юзди държеше. Сепнах се, когато забелязах на седлото сина си Франсуа, вкопчен в лъка на седлото, докато Мария развеждаше коня в кръгове. С облегчение видях, че наоколо има цяла армия коняри. Изглежда, че Мария Стюарт се е натоварила с задачата да помогне на Франсуа да преодолее страха си от конете, отбелязах до някъде рязко. Става все по-добър, отвърна Елизабет. Скоро ще е готов за първия си лов. Насочих вниманието си към старите тетрадки, струпани до нея. Навярно бе преровила всички съндъци, за да намери тези реликви от детството. А ти защо не си с тях? Попитах и отместих тетрадките, за да седна. Тя вдигна сериозните си очи. В хубавите си ръце държеше книга. Пръстите й бяха голи, макар че вече бе достатъчно голяма да ги украсява. Тъмната й коса обкръжаваше лице, върху което животът тепърва щеше да издълбае най-суровите си уроци. Исках да видя дали си спомням нещо от латинския. Дали си спомняш? Смехът ми прозвуча прекалено весело в собствените ми уши. Как да не си спомняш, детето ми? Ти винаги си се справила блестящо с латинския. Никой не можеше да те надмине. Исках да съм сигурна, отвърна тя и вдигна поглед. В испанския двор ще ми трябва. За това дойде, нали? За да ми кажеш, че ще се омъжа за Филип II Римско. Прониза ме остра болка. Кой ти каза? Мадам Лосенец Хале. Но не и се сърди, и без друго подозирах от известно време. Знам колко много болка ти причинява, маман, но за това не е виновна. Мой дълг е да се омъжа за този, за когото ми заповядат. Тя само потвърди това, което вече знаех. Елизабет разбираше, знаеше колко болка ми причинява Диан, макар че за нея съперницата ми беше като втора майка, винаги до рамото на баща й.
Мисълта, че дъщеря ми знае колко съм страдала в сянката, хвърлена от любовницата на съпруга ми, ме накара да се почувствам така, все едно съм се крила зад прозрачно стъкло и всеки е можел да види тайните ми. Все така спокойно Елизабет изрече следващите си думи. Филип ще си намери ли любовница? Не, отвърнах веднага. Той е прочут с нравствеността си. Но все пак е крал. Много по-възрастен е от мен и е вдовец. Освен това вече има син от първата си жена. Гледах я онемяла. Тя добави. Питам само защото при тези обстоятелства бих искала да се държа с достоинство, както се държиш ти. Вътре у мен за една дупка. Стиснах ръката на дъщеря си и заговорих. Той ще те обикне. Как би могло да иначе? Ти си млада, красива си. Ти си всичко, което може да иска един крал. Не можех да кажа дали в този миг се обръщах към нея, или към мечтата, която така и не се бе сбъднала за мен, но дъщеря ми се усмихна и затвори тетрадката си, сякаш думите ми бяха донесли утеха. Тук ли ще се омъжа, или в Испания? Попита. Тук, отвърнах и изпитах чувството, че някой друг говори през устата ми. Ще планираме всичко. Добре. Искам сестрите ми и Мария да са ми шаферки. Облегна се на мен. Знам, че Филип няма да дойде да ме вземе, но искам да поздравя пълномощника му като кралица, каквато ще стана. Ще го поздравиш, уверих я и гласът ми секна. Обещавам. Тя се пресегна и ме прегърна, това дете от моята кръв на Медичите. Благодаря ти, маман, прошепна.